много хубаво. Да, Гала, много съм щастлива, защото първо, защото съм тук, разбира се, знаеш, обичам, обожавам понеделник и четвъртък, а пък днес четвъртък ще бъде още по-специален, защото веднага след ефир чакам Цвети Стоянова и тръгваме заедно към Варна, където е предпремиерата на Чалга и съм много развълнувана. Точно това си говорих вчера с нея, че се едно и предстои изпит. Е, така нещо. Ама много хубаво, наистина. Във Варна е премиерата, после ще кажеш ли? На 7 март е в София, след това ще обиколим Бургас и Перник и очаквайте изненади от Лондон. Чакам с нетърпение от Лондон, не забравяй и освен изненадите, там и други неща обещала сме се разбрали да свършиш. Добре, сега с какво започваме днешното, Елизабет? Сега започваме още миналия път. Ти обещах, че ще направя всичко възможно, за да ни срещна наживо Дубай с Ники или и аз си спазвам обещанията. Както казах, той заедно с целият му екип снима там, започнаха снимките на новия филм «Без крила», който е посветен на параолимпийският ни шампион Михаил Христов. Така че само преди мъничко аз се видях с Ники, записах го. Нарочно го записах отвън, за да мога да ви покажа каква беше разликата. Аз си свалих вече пълтото, позгрях се, но той да ти кажа честно, айде, да е на по-хубаво място. Колеги, нека видим Ники Илиев. Ники, здравей! Много ми е приятно, че те виждаме. Така, аз съм с Яки навън пред нашото студио. Ти обаче си попотник в Дубай. Еми не, аз съм в Дубай, за да изглежда, че е топло, съм някакъв попотник, иначе е доста студено ти тук. Ето, виж. Да, да, много ти благодаря, че така си съпричастен към нашата мъка в този студ. Да, Ники, се облякох и ми е жега в момента. Да прескочим тази тема, която е с температурите. Кажи ми, по един страхотен повод сте в Дубай, а именно локации и снимки на новия филм «Без крила». Как върви? Върви доста трудно и напрегнато, но като цяло добре, в смисъл заслужава си. Като казвам трудно, просто в смисъл в друг град сме, където има други закони, други правила. Само за да снимаме, трябваше да, нали, първо искаме да снимаме в хотела на покрива, в който спим, защото има страхотна гледка към Дубай. Поискахме разрешение за снимки от хотела, но след това трябваше да поискаме разрешение от Dubai Film Commission, защото навсякъде, където се снима, се иска разрешение от Dubai Film Commission и отделно. Мисля, че имаше и други разрешения. Въобще за всяко място трябваше да различен тип разрешително да се вади и никак не е лесно. Колко снимачни дни успяхте да направите все пак? Направихме два пълни 12-часови снимачни дни. Преди това имахме един ден за локации. Но така да, за тия два часа взехме наистина много материал. Горе-долу всички, който ни трябваше. И сме хепи. Но наистина, как би кажа, не беше лесно. Втория ден снимахме на едно състезание, параолимпийско състезание, където имаше само хора в неравностойно положение. И ние снимахме част от сцените покрай тях. И наистина беше много интересно. За първи път видях спринт 400 метра за слепи жени, които бяха с превръзки на очите и заедно с тях имаше по един човек, за който бяха вързани, който ги води, за да знаят накъде да тичат. И наистина духа на тези хора, имаше човек, който скачаше на дълъг скок с един крак. Духа на тези хора беше страхотен и наистина жалко, че няма много голям интерес към този тип игри, но се надявам това да се променя лека по лека. Абсолютно, обаче ето виждам, че това, което ни казваш, значи в чужбина правят все повече такива състезания, на които именно тези хора могат да се изявяват. Истината е, че този стадион, на който се случваха игрите, той се казва Club People of Determination, целият стадион е направен за хора в неравностойно положение, защото има много малко стълби чак най-най-горе и много малко седалки, всичко останало са рампи, за да може хора, нали, съответно с колички да се придвижват и да гледат от седалките на различни редове. Целият стадион беше изграден по този начин, специално за този тип хора. Така че, как да кажа, това само може да бъде и нашите възхищение. Абсолютно, адмирация, и това е абсолютно за възхищение и за пример да ни служи. Кажи ми, аз много съм нетърпелива да разбера някои подробности около филма. Видяхме, че Наум Шопов ще видим в главната роля. Да, точно така, Наум Шопов играе ролята на Михаил Христов, който също е с нас, за който трябваше всъщност да направим първоначално протези, които самия Михаил направи, за да може да се сложат върху ръцете му, защото Михаил на 14 годишна възраст при инцидент с притоков да се губи двете ръце, едната е изцяло до рамото и от тогава е с протези и ние се опитваме това да докараме. Друга, нали, останалите кадри ще бъдат с зелени ръкави и с CGI, което си е голямо предизвикателство.
И самите движения, самите скокове, още цялото поведение е различно покрай това. Едно съответно се опитва да докара тази физиология на героя и въобще не е лесно, но така вярваме, че си заслужава и ще направим реалистичен и надявам се вдъхновяващ филм. Самия Мишо също е с вас там. Той как се чувства при цялото това нещо? Със сигурност му е изключително интересно, но пък и в същото време, предполагам, му връща някакви спомени. Знаеме, че именно в Дубай той е играл, имал първенство. Всъщност истината е, че ние за това сме тук реално, защото нали, съвпаднаха тези игри, а неговото първо състезание международно, което печели бронзов медал и става по-добрия европейски рекорд, е тук, точно в Дубай. И ние пресъздаваме точно тази случка. Първият му медал, първото му излизане извън България, първото международно състезание. Така че не беше лесно. Накрая виждаме медала на Наум, но Мишо си донесе истинския медал, с който се спечели тук в Дубай. Така че си го използвахме него. Мишо определено му е много забавно и много интересно, защото вече е бил тук и някакси е такова, но той е с много силен дух и някакси всичко му е много забавно. Нали? Ние в началото се опитваме да сме по-внимателни, но виждаме, че той е този, който всъщност е в много по-добро настроение при повдигнато, колкото сме ние. Остана ли ти време малко да се разходиш до плажа, до някои такива забележителни места в Дубай или по-скоро само работа? Ами не, първия ден бяхме само на локация, обиколихме Дубай 16 пъти и сега последния ден, сега сме в почивка и сме тук на плаж. Реално. Добре, Ники, оставям да последния ден да се насладиш на плажа и на тези палми. Аз съм тук до едно така хубаво дърво в Герман, така че горе-долу, нали, аз си остана тук, влизам в студиото да се стопля, а ти приятно изкарване, последния ви ден в Дубай и ви чакаме в България да разказвате. Благодаря, много хубав ден. Чао, хубав ден на всички! Много е готин, Ники, поздравявам го и аз. Какво се оплакваш ти тук от дървото? А, нищо напротив. Те хората отишли в Дубай, работят постоянно, виждаш, че не е лек процес, всичко. Е. На финала им останал един ден... Почивка? Да. Еми аз казвам, ти... Герман ми е Дубай. Да. Тръгваш ми към Варна, не знам си какво и какво хубаво си ми донесла покана. Какво да я правя Варна, кога да дойда? Не, Варна, тази е за София. А, тази за София. 7 март. О, благодаря ти. Когато дойда. Добре. Така. Чух, че се гавриш с мен и... Никога. Да. Значи с други може, с тебе да, никога. Така, съгласна съм. А я ще започна като в Hell's Kitchen. Да, шеф? Така, още минавам директно към едни други любими актьори. Владо Пенев, Марта Вачкова, Теодора Духовникова. Наистина, любим. Те имат така завидно чувство за хумор. Обаче искам да ви покажа една снимка, която качиха в социалните мрежи. Как са чакали вчера баба Марта? След ресторант, предполагам, че те обичат да ходят в италиански ресторанти. Така, едно хубаво са си направили, убили си главите всички с шалове. А, че са смешни. Да, държат една панерка с мартинички и се молят, най-вероятно, или се молят, или се топлят. Не знам точно какво играе този кош, нали, какво искат да пресъздадат, но са много сладки, много готини и аз наистина пожелавам на всички да имат тяхното настроение. Винаги гала, когато им гледам видеа и снимки, като се събират заедно с едни усмихнати, готини, приповдигнати, точно като ние, като ходим някъде на парти. Така е, така е. Да, нали? Абсолютно. Да. Така е. Като казах, че са винаги усмихнати и готини, това важи и за кралските особи. Сега ще ти кажа, да, принц Уилям и Кейт Мидълтън. Знаеш ли как тренират? Ей, така, както ти сега си в тази прекрасна рокля, отиваш и почваш да тренираш. Това направиха те в един фитнес, за да покажат, че освен кралски особи, са и обикновени хора, които обичат да се забавляват. Виждаме ги, направиха си едно състезание между двамата и въпреки, че Кейт беше с токчета, тя спечели. Разбира се, жените винаги сме по-добри, нищо сме с токчета и с рокли на такива състезания. А пък Уилям в това време показа завидно чувство за хумор и е казал, че за малко да си скъса панталона, нали така в бързината. Тя си има и да, купа. Да, има си и купа, като победител. Гостите ми след малко, първата двойка напуснал Hell's Kitchen, сходили в Лондон специално, един за друг не Hell's Kitchen, сходили в Лондон и са искали да повторят на тераската тяхната целувка. Не знам дали им се е получило, ще ги питам. Искам да ти кажа, че ако знаеш гостите, какво ти носят? Носят ми нещо? Да, аз видях в гримьорната. Айде, чао! Ма чакай, как чао? Не искам да си ги посещам вече. Като говорихме за ето фитнес уреди, минавам към Арнолд Шварценегер. Ти представяш ли си какво е да си на уличен фитнес, така тренираш си и изведнъж за теб, бам,
Арнолд се появява. Не си го представям. Е, да, обаче на един човек му се е случило. Ето, виждаме във видеото. Той я използва неговия тренировачен режим. И Арнолд решил да го изненада. И като го изненадва, какво виждаме? Отива там и му казва, че никога не е вярвал. Бил в началото супер обезнадежден, че този човек ще започне да тренира и ще направи нещо. Но сега е много горд, след което самия той започна да показва упражнения на всичките присъстващи. Аз наистина признавам си, не знам как бих реагирала, ако е така си. И аз той даже много така реагира кротичко човека някакси. Спокоен човек. Така аз бих избухнала. Да. Ами как? Да, пожелавам си един ден и аз така да го видя. Избухвам нататък с една прекрасна любов. Много им се радвам. Знаем, че не е в добро състояние нашия любимец Брус Уилис. Но плътно до него е жена му Ема. И наистина пожелавам на всеки да има такава любов, толкова да се подкрепят, защото тя качи един кадър през уикенда. Ай, не, през уикенда. Глупости, аз говоря уикенда. Виж как искам да дойде бързо уикенда, така? Да. Вчера качи кадър, в който двамата са в гората, разхождат се. Тя казва, че му помага непрекъснато, изучава всичко за този вид деменция, от който Брус страда и много иска да бъде неговата опора. И всички ние вярваме с надежда, че той ще се оправи, дай Боже, защото разбира се, звездата от Умиле трудно ние любим на всички нас. Дай Боже. Една друга любов обаче е така доста по-разкрепостена. Хайди Клум и нейният Том. Ето така гала се прави годишнина, се посреща торти, чисто голи дибедюс от спалнята и балони. Много хубаво. Да, имаш и първа целувка, между другото. Да, такава изненада. Между другото, 4 години са заедно. Колко хубаво. Да, много е романтично. Казаха, че искат и си мислят за наследник. Така ли? Така е. Тя има май... Тя има 4 деца, но да, но нито едно не е от него. Така че пожелавам им тази любов да се увенчае с един наследник. Дай Боже. Те с Сил също имаха много хубава любов, независимо, че приключи. Знаеш, че подновяваха брака си. Да, той осинови първото и дете. Да. Но така се случва по някакъв път. Любовта е до време, както аз обичам да казвам, виното е вечно, нали, затова празнувам винаги на 14. Защо любовта да е до време? Какви ги говориш? Защо? Аз така го мисля. Ти не вярваш в любовта за винаги? В любовта между мъж и жена за винаги не. Но пък вярвам в една друга любов, която е много по-силна. А това е, винаги са ми казвали, баба ми, знаеш какво ми е казвала? Любовта към внуче е много по-силна, дори от тази към дете. И това съм сигурна, че го мисли и примата на Пополка Глория, която от скоро е баба, както знаем, 2 годинки. Но ето, малката Галия празнува рождения си ден. Беше всичко решено в златно, телесно, розово, както подобаваше. И разбира се, гордата баба и майка и Симона също бяха в дрес-кода, заедно изпяха хепи бърдей на малката Галина. Между другото, аз изобщо не се съмнявам, че тя ще наследи техния талант, тъй както знаем, че и прабаба и де-факто майката на Глория, и тя е народна певица, цяло семейство музиканти, на Симона баща и също и страхотен композитор Илия Загоров. Така че пожелаваме и малката да наследи този талант. Най-вероятно ще е така. Сега ти стягаш куварите към Варна. Аз съм успех желая. До вечера, а ти да ми запазиш от това, което носят нашите гости един за друг. Моля те, понеделник ще си го взема. Не знам какво и няма да ти пазиш. Да. Така, сега ти казвам чао и си ги чакам с нетърпение. Добре, аз си тръгвам.